Уважаеми зрители, имаме новина! Да, това е истина! Победи инфлацията с вкусна пица на парче, само за 1,50 лв. в Аладдин. Ако борбата с инфлацията имаше вкус, той щеше да е на пица от Аладдин Foods. Намирам се пред един от обектите на веригата, където виждате стълпотворение от хора дошли да видят с очите си невероятните цени. Нека да видим настроението на тълпата. Спрял съм на пазарон от магазин. Вземам бучка сирене, дома 50 лева. Ето за това пазарон от Аладдин за 5 лева вземам 3 пици, братко, и ми остава ресто. Така. Вдигнаха цените и на чантите, и на обувките, но за това съм пред Аладдин, защото тук е ефтино. Какво да ви кажа, аз тук колата харчи много, аз ям много, всичко поскъпна, пари няма, само в Аладдин тук останаха цените народни. Обичам купоните, брат, обичам да черпя, затова всички говорят тук в Аладдин, защото ми излиза сметката. Вчера имах изпит по статистика в Бургас и с колегите обсъждахме инфлацията. Те ми казаха, че има нов обект на Аладдин в мола и дойдох да проверя дали наистина реално се борим с инфлацията. Разбрах, че пицата е 1,50 и дойдох да си хапна. Драги зрители, видяхте каква е причината част от най-известните хора в държавата да са тук в момента. А сигурен съм, вие знаете къде се намира най-близки обект на Аладдин до вас. Отидете, уверете се с очите си какви невероятни цени има и ще повторите по третите. И въобще, борбата с инфлацията продължава в обектите на Аладдин. Довиждане!